Гергана Станчева, съосновател на стартъпа Лемон, който беше награден с един от призовете в наградите, е тук в студиото. Компанията е производител на биоразградимо фолио и е сред най-награждаваните български стартъпи. Здравейте! Благодаря, че сте при нас. Благодаря аз много за поканата и за представянето. Нека малко по-добре обаче да представим компанията в началото. Идеята ви за производство на 100% биоразградимо фолио се заражда през 2017 година. Когато вие самите съоснователите имате нужда от такова фолио и се оказва, че то не се произвежда не само в България, в Европа, а в целия свят. Няма такива налични, дълготрайни и достатъчно устойчиви решения, които да отговарят на нуждите на бизнеса. Какво предприехте тогава и 6 години по-късно? Докъде е идеята като реализация? Да, точно така. 6 години, да. Много вярвам, че са минали. Но да, всъщност Анджела Иванова и аз, другия основател на компанията, и двете работихме в печатната индустрия, съответно, и винаги сме споделяли любовта си към природата и изобщо околната среда. Та поне в личните си проекти искахме да използваме биобазирано, биоразградимо, по някакъв начин екосъобразно фолио ламинат. Това е тънкия слой прозрачно пластмасово фолио, което се поставя върху хартиени и картонени изделия. Било то опаковки или печатни материали, рекламни книги, почти всичко. На този етап на пазара основно има петрол-базирани такива фолия, които веднъж залепени за хартията или картона, целият продукт става нерециклируем, губим хартията и картона, губим и пластмасата и въобще ние се зариваме с отпадъци. Това е всъщност проблема, който се хванахме да решаваме. В началото от чист интерес какво може да се замести. Този интерес ни отведе до Българската академия на науките, БАН, където се запознахме с вече доцент доктор Филип Публиков, който пък много прегърна идеята и посвети цялото си свободно време въобще ни заедно с нас да разработва рецепта, да мисли как може да се осъществи този продукт. И след 4 години и половина, 5 в развойна дейност, сега си отваряме наше производство тук в София, в Орландовци. От какво се произвеждат ламиниращото, но и опаковъчно фолио също така ще произвеждате? Да, в тези няколко години, разработвайки ламиниращото ни фолио, всъщност получихме много запитвания за биосъобразно пакетиращо фолио. Така се роди Пакон, което е просто прозрачно пакетиращо фолио, подходящо за абсолютно всичко. От опаковане на салфетки и козметика до опаковане на хранителни продукти. Тези два продукта, всъщност Ламон и Пакон, са първото, с което стартираме. И в общини, да, както споменах, тук сега изграждаме нашето си производство, производствена база с една голяма машина и няколко малки довършителни, малка лаборатория, в която ще изпитваме всичко, което произвеждаме, така че сме сигурни, че отговаря на качество. И наемахме вече 10 човека екип сме, които стартираме в общини май месец официално. Бием камбаната, че Ламон отваря. Изглежда все пак малко сте забавили стъпката, тъй като, ако не се лъжа, първоначалният план беше през март да започне производството, а вече в серийно да влезете малко по-късно през годината. Да, в интересността постоянно има отлагания по ред причини. Било то, защото узаконяването става бавно. Имахме много сериозно забавяне на машината да изобщо да пристигне при нас, тъй като е поръчка от Китай. За съжаление, нямаше как да се позволим европейските такива, които са с 1 милион по-скъпи. Съответно, това изключително много ни забави и самата машина дойде с 2 месеца по-късно от предвиденото. Оттам инсталацията и всичко така е малко по-бавно, което в интересността е доста стандартно за откриване на собствено производство от млада компания. Така или иначе, ние самите сме си оставили доста сериозни джобове от време и финанси предвидени за такъв тип непредвидени ситуации. Така че за момента нямаме нищо фатално в забавянето. Клиентите, с които започваме работа, също са наясно. Така и на тях самите им бяхме казали, че най-вероятно май-юни ще сме готови, така че за сега сме даже по план. Как са предварителните поръчки? Какви ще бъдат клиентите? От кои пазари? За щастие, доста сериозни интерес има в момента към изобщо биосъобразни продукти, особено за опаковка. Тайминга ни е доста сходен с изобщо настроенията в световен мащаб, но Европа конкретно със сигурност. Всякакви нови закони и разпоредби в момента влизат в сила, които налагат въобще на бизнесите да се съобразяват с това колко отпадък създават и изобщо да са малко по-природосъобразни, което, разбира се, работи в наша полза като бизнес, но и преди всичко като хора, които искат това да се случи на световно ниво. Първите ни клиенти са в общини доста разнообразни, от компании, които занимават с опаковки по принцип, до производители на хранителни продукти, производители на козметика, така че доста
наистина доста разнообразни. Но да, въобще ние стартираме с продажби в Европа. От печатната индустрия, хранителна, както казах, и козметики имаме не малко, които се интересуват от такъв тип продукти, както и опаковки на всякакви на ластици, на салфетки, на какво ли не. Така че е доста разнообразно. Полимлечната киселина, с която произвеждате фолиото, е продукт от царевица. Царевично нешесте. Това е нашия продукт. По принцип, полимлечната киселина се произвежда от нешесте, каквото и да е. В нашия случай е царевично, тъй като това е въобще ни производителя, който харесахме най-много като производител, който може да декларира откъде, как отглежда въобще ни царевицата си, че не е монокултура, че не е ГМО и че по-голямата част от нея всъщност отива за хранителни продукти, за храна за животни и добитък, част отива за козметика, биогорива и много малък процент отива всъщност за създаването на биополимери. Повлия ли по някакъв начин на доставката на суровината войната в Украйна и това, че всъщност зърнените пазари от Украйна и Русия бяха ограничени заради нея? Конкретно в нашия случай не повлия, но в интересните имаше планове за създаване на производство на полимлечна киселина в Украйна. Това очевидно няма да се случи, иначе ще да е изключителен плюс за цяла Европа и изобщо преминаването на Европа към биополимери и то такива, които могат да се купат въобще до Европа, а не да се внасят от Щатите или от Азия. Така че това е със сигурност загуба за бизнеса, освен човешка трагедия. Какъв инвеститорски интерес сте привлекли до момента и какви са бъдещите ви планове за финансиране? За щастие се радваме и на сериозен интерес, особено в последно време. Първите ни инвеститори всъщност бяха двама ангел инвеститори, Саша Безуханова и Светозар Георгиев, които особено на местно ниво са известни с това, че са инвеститори с кауза и с цел. Те първи прегърнаха идеята и освен с финансова подкрепа, изключително много ни помагат по пътя и те са ни в борда на директори, но и преди всичко с съвети и експертиза и опит, който постоянно споделят. След което второто ни голяма инвестиция успявам да печелим проект към Европейския инновационен съвет или EIC, както има абревиатурата на латиница. И благодарение всъщност на този грант, това грантово финансиране, в момента изграждаме производството си. Планирате ли в бъдещ етап разширяване на производството извън страната ни, нови офиси? По принцип планираме доста агресивно разрастване на производството, но предимно в България искаме да задържим тук основната част, особено производствената част, както и екипа по развойна дейност, който също искаме да изградим като силно ядро, което да продължи да развива всякакви продукти, които са се насочени с любов към природата и тази идея, но да обхващат все повече консумативи, които се използват в печата и опаковката. Колкото до разрастване извън страната, по-скоро основно сейлс и друг тип екипи ще имаме по света и у нас, но производството държим, особено за европейския пазар, да си остане тук и тук да създаваме работни места.